Залата на клуб «Млади сърца» в Кърджали едва побра всички желаещи да посрещнат пролетта. За възрастните хора това е начин да забравят проблемите поне за миг и да се повеселят, да разнообразят ежедневието си. Тук в клуба те намират най-хубавата атмосфера, където да споделят и мъки, и радости, и тъга. И ето, както виждате, се зареждат с положителна енергия. Пенсионерският клуб за тях е втори дом. Възрастните хора показаха майсторство и в словото, и в песента. Те отправиха поздрави към присъстващите, пожелавайки им весели и спокойни дни. Иде, иде пролетта, към живот, към младост, кани тя дивно, властно, във всяко сърце буди устрема за жажда и лудост. Да бъдат равнопоставени в обществото и да се чувстват като всички останали хора е желанието на пенсионерите в Кърджали. За тези мили дами и господа, пролетта се е превърнала в символ на живота, доброто и надеждата.